Хвалния, картофки имам, пържени. Пържени картофки. Добре, може и ни пържени картофки. Газ до магазина, вземе ни пържени картофи. И настоявам веднага да ми платите, за да мога от това, което сте ми платили, да продължиш да купувам и да апгрейдвам шопа. Това издържа около две седмици. Защото ние бяхме и прекалено нетърпеливи и накрая вечерта държахме да си разделим оборота и да го изпием някъде другаде. Това беше втората работа. След това обаче, вече нали, започнах като сервитьор, мияч на чаши, нали, такива в бара, нали, дори и барман съм бил, нали, в бара. А пеенето? Излизаш ли на сцена за някой лев? Точно така, значи не за някой лев. Имаше отворен микрофон, да? Фристайл парти, т.е. в 8 часа ще пуснем микрофона в R&B клуб и до 9:30-10 ще пускаме инструментали на нали, такива групи, познати, щатски, Naughty by Nature, чула се та хип-хоп, хорей, оу, ей, оу, да. Това е точно твоя абитуриентски бал. И това парче, нали, такива инструменталите, тогава бяха инструменталите кът, нали, не кът сега. И както сервирам, както нося бирата, хващам микрофона и към аз съм пъфа, пак зад микрофона и в момента съм първия, който знае за купона, по принцип винаги съм бил дивак. За момичетата пък съм само простак, по принцип съм спокоен и уравновесен, но никога не можеш да разчиташ на мен. Фристайл. Фристайл, да. Ей, събираш ли пари от това? Ами то пари, нали, не могат си да дадат, обаче всъщност този бекграунд, който ми трябваше съответно за първото ми парче, нали, почнах да го набирам, защото хората почнаха да се чуят, чакайте се. Той дед до сега мияше чашите и ни носеше бирата, сега и пее ли, нали? Което беше много интересно, защото, нали, хората тогава нямаше такива изблици, нали, на естественост. Да, естественост и, нали, на изява, нали, да. Такъв, без срам, без нищо, нали, взимам си микрофон, рапирам там, калчота. Хората се притесняват от микрофона, от сцената, нали? Тогава, да. А ти си роден за това. 2001 и 2002 година не беше като сега, нали, всеки месец някакъв кастинг, по 300 000 записали се, и, нали, караоке парти всяка нощ, нямаше, да, такива, да, неща. И тогава почнах така да, нали, да трупам точки като изпълнител на фристайл. Един ден Шамара дойде и ми каза, ти кога ще запишеш парче с мене? Викам, Шамара, вижте, аз много те уважавам, аз съм ти най-големия фен, защото всъщност аз съм много голям фен на Гумени глави, нали, в това изграждане като колата. И като тинейджър. И викам, виж сега, се с мене, няма проблем, смешно ме. Дори има кефи, че ти с мене, разбираш ли? Това значи, че си ме забелязал. Юка има хора за дюнери. Няма проблем, бро. Аз съм оговорил дюнера на всеки 5 дюнера да ми дава един безплатен и си лапам парички. Аз се разбираш, бро. Окей съм. Да ти мия колата също съм окей. Ама вика, не се шегувай, не? Обаче не се шегувай с рапа, разбираш ли? Да, там да, ми е болното. Той вика, сериозен си. Той вика, утре днес часа те чакам в студиото. Ай там. Браво. На центъра Търъмъра. Не спах цяла вечер. Оправях се. На колко си години? Още ученик ли си? Тогава съм на първото ми парче на... Тогава съм на 18-19 години. Значи още си ученик също? Да, чекинана. Още си 10-ти клас. Да, още съм 10-ти клас. Което е много разтегливо понятие, нали, в моя живот. Чекинана с кава парчето. Влизам в сутринта, Шамара ми написва текста. Искате ли сега да разберете сега? Кой ще пее след мене сега? Пригответе се да, за Шамара сега. Който започва с чекинана. И той влиза, аз пристигам с моята черна лимузина, търъмъра. Това нещо го записваме в понеделник, в четвъртък е, ама навсякъде, разбираш. Аз тогава съм на 16 или 17-18, такива в дискотеки въобще да не става въпрос, нали? След това парче, първия петък възможен, аз се появявам пред една от най-популярните дискотеки в Варна. И направо от входа ти карам охраната и ка, гръпнете се, влизай, рапа Рио, много макев, новата песен, влизай вътре. Аз тогава... А в училище не ходиш ли по това време? Ходех, да, и хората, нали, много са кефеха. Страшен фурор, защото... А ти си бил звезда още в училище? Още в училище. Верно, повтаряш за 10-ти клас. Значи мога да те върна назад в Търговище, в първата ми изява. Един ден попадам в първа гимназия на концерт, на който влизам в актовата зала и виждам 5 метълчета,
които свират Nirvana, Offspring, Metallica. Yeah. Срещаш ли? The always girls say I'm pretty fly for the right guy. Give it to me, baby. Аха, и такива влизал матки. Супер купон ми е, ама вътре има 10 човек. Разбираш? Някак си посидят кеваца и аз гледам тия нещо и ето, малко, но това е чудесно. Веднага си намерих един партньор в престъплението, казваше се Лотсъна, с който се разбрахме да си извадиме музиката на песни на Гумени глави и да ни научиме текста. След концерта на металите седнах и към момчета, супер яко се получи, искате ли го направим заедно? След една седмица ще се съберем пак в тази зала, актовата на първа гимназия в Търговище, и вие ще откриете с Жица последно парче Jump Around на Limp Bizkit, когато ние ще излеземе с Лотсъна, ние ще го израпираме, вие ще го изсвирите и след това ние продължаваме с Гумени глави. Ку? Получи ли се? Викам, ще сломаме едно левче в ход. Да. Докато оправяхме, нали, концерта, датата, излизам от страни на училище и виждам, че продават хамбургери. Викам, че ай, взяй един хамбургер преди концерта, че знае нещо. Излизам, те такива, викат, ай, так му затваряме. Викам, ей, жалко, викам, тук сега нещо в купон ще дигнеш и е пълно скоро. Те викат, верно, викам, верно, да, даже ако имаш 2-3 каси коли и минерална вода, дай ми ги, ще ги продам там и после ще ти дам паричките. Той е като готов си. Докато оставя касите, това така се разчу за концерта, че вътре напълнихме 500 човека на един лев ход. Така. Безалконо ти касите всичко свърши и това им беше първия концерт, който аз... И първата врътка да лавера, това си е твой бизнес. Точно така, на гърба на Гумени глави. Мари, стигни се, дошли са да ни гледат хора. Веро, верят се, не горе за лора. Само една последна дума, тя е басейн. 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 Swimming pool. Виж, той на английски го знае, ме. Басейн. Браво. Добре. Нямам забележки. Да опитам. Колко е една, втора плюс една, трета? Аз ще го изпиша, защото може би ще сбъркаш ти. Една втора плюс една трета е равно на. Една пета? Не. Две пети? Да. Yeah. Ма ти го научи към май. Как го правиш 2/5, защото тук е механизъм. Как го правя 2/5, събирам това плюс това. Не. I like it. Okay. Ох, малко се притеснявам аз. Много си добър ти. Да имаш ли друго запитане? Не, няма. Няма друго запитане. Това ни разкара много материала. Това няма запитане. Съжаляваш ли, че не завърши училище и беше 5 години в 10-ти клас? Да, не. Ами, честно ти кажа, абсолютно не. Не съжалявах, защото тогава ми се случиха някои събития и неща в живота ми, които ми дадаха съвсем друг поглед. Отвори ти се живота, отвори ти се мечтата. И кръгозора. Разбираш? Да, ама сега, това е сега поучителната част тук в предаването, макар че аз вече не знам как да я обоснува. Ти сега си решил да си довършиш образованието. Кога ти стане криво, че нямаш диплома? С годините, нали, живота ми се отвори така, че стигнах някакви висоти, които дори самия аз не бях подготвен. И един ден в Twitter, едно момиче, което явно ме следеше, нали, какви ги бълвам и говоря, и явно ми симпатизираше, беше обърнало внимание, че под всеки мой пост има някой умник, който ми каже, след преди като или какво там, или си какво си, трябва да се сложи запетайка, нали, или търва. Прати забележка заради граматиката. Точно. Това момиче се свърза с мен и ми казва това. Ти си много над тези неща. Ти си Бог. Или да. Може да... Не, Бог не може. Аз съм християнин и ние не сме богове. Давай, така е. Имам някой... Не, бе, ти си велик, ама не може сега си излагаш някакви запетайки пълни членове. Да, и не по... Не, вика, повече не може такива пръдливци да ти правят забележки за запетайки. Да. Не трябва да го допускаш. И вика, съм сигурна, че всъщност нямаш проблеми с тези неща. Що не вземеш да се запишеш на училище? И викам, супер, добра идея, и мерси. Обаче викам, знаеш какъв е проблема? Че аз не знам къде ми е свидетелството за завършен 9-ти. За да мога да започна 10-ти. И оттам стана една търсачка лудница. И сега е момента. Много важно нещо, искам да го кажа. Ще погледна и камерата. Благодаря на Металотехникума в Търговище.
цялата администрация, които седнаха, разровиха, изкараха ми документа и ми го дадаха, за да мога аз да продължа. Тая крачка беше... Държавата и училището ти помогнаха да продължиш образованието, защото без този документ, тази тъпия, няма не можеш да пишеш вечерното. И аз отидах в четвърто сменна гимназия. Да. Браво! Поздравявам те! Благодаря. Искате си да имаш диплома, нали? Определено ми се иска да имам диплома и определено е... Защо? Повечето хора имат диплома и те забравят някой шкаф. Всъщност, моята цел е да продължа висше образование. Какво? Две опции имам. Едната е да се запиша в Холандия или в Германия продуцентство. Защото всъщност аз съм го работил 15 години тук, на пазар, който няма никакви правила. Не. И ако седна и почна да им обяснявам в Deutschland, развиваш и всъщност как се оцелява и как се стига, нали, защото моят бекграунд е на лице. Нали, аз стоя и ти говоря тези работи, обаче отваряш YouTube и те там са нещата отворени. Знаеш какво обаче сега забелязвам? Има едно качество, което ти не си подозирал в 10-ти клас, когато си повтарял училище. И сега не го подозираш ти. Ти си изключително амбициозен човек. И на тебе, дори да пропуснеш едно нещо, ти после се върнеш и ще го компенсираш. Разбираш ли ме? Докато пропадат тия, които не са амбициозни. Ти може да научиш, ама ще направиш врътка с касите безалкохолно и с концерта с 500 човека. Да. Което си пари, което също е успех. В този смисъл ти имаш щение да растеш. Имаш желание да растеш. Точно така, да. И подозирал ли си, че някой ще рече амбициозен? Ти си рапър в края на краищата. Амбициозен значи, ли си? Амбициозен съм крайно, нали? Защото крайно, да. Всъщност говориме с един човек, който... Ти познаваш бизнеса в България. Шоу бизнес. Знаеш, че това да си 15 години на сцена, без продуценти, без кампании, пиари, екипи, това е абсолютно невъзможно. Mm-hmm. Да не говоря, че аз не съм от посредствените изпълнители, които, нали, днеска, утре чухме го преди 10 да, години или да участвам, че да се сетят за мене, нали се сещаш? Да. Не, аз съм такъв постоянен, супер активен, нали, такова, нали, това е, може би, даже и проблем, нали, някъде там тази хиперактивност сигурно е проблем. Не, изключително добро това, защото общо взето сега, като погледна назад, аз бих ти казал, бе, диплома не ти трябва. Ти имаш вече всичко. Ти си по-богат от учениците си, нали? Първо, нека да бъда честен с всички и зрителите. Аз не съм богат. Нали, богат за мен е поне 7 милиона, в които, нали, да спокойно да помислиш, че... За килата 1 милион е нищо, да го кажа и аз. Абсолютно. И исках да кажа, че не знам от съучениците ми кой къде е стигнал в живота. Аз ти изборих 7-8 училища. Представяш ли си какъв капацитет от хора е това? Значи най-често срещаното нещо във Варна, знаеш кое? 100 кила! Аз съм учил с него! Да, но това няма как, нали? Аз съм учил от випуска 2002 до 2010, разбираш ли? Бях в училище и сега бил 18, пак се записах, разбираш ли? Един на 45, може да ти го кажи, и един на 21, нали? Може да ти кажа, да ли, аз съм учил с него, нали? Което в времето ще е много смешно, разбираш ли? Какво ви казва 100 кила? Казва ви, лошо е да сте прости. Дори да сте рапъри, не трябва да сте прости. Казва ви, ако изпуснете училище, после трудно ще се върнете там. Ако щете, вярвайте. Гордостта да си неграмотен свършва там, където искате да свършите нещо, да подредите живота, да обичате или да сте известни даже. И най-лошото нещо, което показват по телевизията в последните години е известни хора, ама неуки, даже прости. Реклама. Рапъра 100 кила изпуска училището като млад. Трябва му да рапира по това време, да мие чаши, да продава сладолет, да се грижи за себе си и брат си и да оцелява. Но после той рапър прави нещо много рапърско. Връща се да довърши образованието си на 30 и. Защо му е на 100 кила да учи до 12 клас? 100 кила си има пари, кара американски джип, има фенки и всичко му е наред. За какво му е на рапъра 12-ти клас? Аре, не има нужда. Или има, понеже амбициите му надхвърлят с пъти менгемето на неграмотността. Ева лакилат. Моето момиче го е само от мен. О, не, не, не. Тя от мен.
не се притеснява. Да знаят другите за нас не трябва. Не дава да държиш я за ръката. Не дава да я цумкаш по устата. На мене ни на тебе ще ни е за първи път. Мани хорско мнение, те винаги ще ни се върт. Забравих филмите с драми и съвнение с другите мадами, бейби, ти си върхът. Фитнес, лизам, вдигам, блъскам. Камера, екшън, снимам, пръскам. Аз съм та дет нервира. Ти си този дет се взира. Аз пак точно те визирам. Тативен попита за това дали ми трябва и защо съм се върнал. Върнах се, защото осъзнах, че мога да остана много готин пример. Виждам, че освен, че системата ни е много зле, нали, образователната ни е много зле, наистина. Нашите учители, нашите такива семката, които те дето слагат семката на знанието, са в много лош начин на живот, живеят и стандарт, те нямат стандарт, който е със спокойни хората. И, нали, и да могат да работят това нещо отделно, дисциплината на ученика в годините много се развали, нали, малко разхайте. Това казваш ти, който си разбил толкова класове по учебна дисциплина. Точно така. Но вижте, аз никога не бях от агресивните деца. Наскоро срещнах Гинка Георгиева, учителката им по български език. Много случайно. И? Видях една жена, която си забравя чадъра върху колата. Да. Ние сме се виждали 12 години. Как? И бях с кучето и такъв, то вали дъжд, и аз съм си фърлил качулката и настигнах и чукам на прозореца и към, ехо, чадъра ви! И отварям вратата, аз не мога да я познавам. Кой към, извинявайте, забравихте си чадъра. Госпожата по български език наша, как взима думата? Извинявай, може да ти кажа нещо? Викам, да, разбира се. Аз съм Гинка Георгиева. Викам, о, госпожа, дайте по български език, направо паднах. Тогава караше трабант, сега кара съвсем много по-модерна кола, хубава. Викам, госпожо, много се радвам да ви видя и благодаря тя, аз следя как се развиваш. И тогава още знаех, че ще бъдеш нещо интересно. Ще стане нещо от тебе. Да, нещо. Ще стане човек. И ми стана много приятно. Аз ти пожелавам да завършиш висше. Важно е. Може да се каже, че ти не се чувстваш много сигурен в музикалния шоу-бизнеса, затова все пак искаш да имаш и образование, защото и 20-те реми, млад си още, но... Точно така. Значи една много, много известна българска актриса, да не объркам имената сега, сподели нещо. Попитаха кой е най-големият ти страх. И тя знаете ли какво отговори? Да остарея в България. Значи ти имаш лек страх, български рапър, че ще остарееш в България? Значи страха да остарееш в България е огромен, хора. Аз, нали, в крайна сметка, чат пат ми се, нали, случва да посетя някои болница и направо се схващам. Схващам се. А като гледам как живеят пенсионерите и какво трябва да направят, за да оцелят за хапчета и за живот, то става страшно. Хората също си го мислят. Хората на 30, на 40, те си го мислят. Да, и, и трябва и децата да го знаят, че трябва да направят така държавци, че да не ги е страх да остарят в тази страна. Точно така, и между другото се замислих, че всъщност ние сега в момента, поколението, което е, и активните хора между 23 до 60, сега е момента да се юркаме и да дигаме аларми и да се грижиме да остаряваме как трябва, защото егона, емигрантската сопа е фаща всеки. Нали, ти си живееш добре, харчиш си тако, оцеляваш, той, но има като две деца. Като кажеш, мамо, къде ще са на детска градина? Къде ще учат? Ако се разболее, какво го правят това дете? Ти сам нямаш деца, нали? Не. Някой ден ще имаш дете, пожелавам ти го. Обаче то казва в 8-ми клас, зарязам даска от баща ми, Яворе. Аре, довиждане, ти също не си ходил на даско. Какво му казваш тогава? Вадя му дипломата и сега дет завършвам и му е трескам в челото и към Амиго, събуди се, баща ти е вишист. Искам моята държава да е за моите деца, искам на нашото море и на нашата планина. И ако ние сме цветя, то ни трябва и земя, и на всеки му нужните и вода и светлина. Я, брат, ти си сложен човек, защо тогава музиката, рапът, диската е много проста? Опростена е като изказ. Не може да я направим по-сложно, с малко по-добра поезия, малко повече Eminem. Това е наистина вярно. Лириката много куца. За сега в България сме имали едни слънца в това нещо. Това са абсурд, нали, които аз ги признавам за поети. Възможно най-високото ниво, нали, на рап музика в България. Аз лично им се възхищавам и кариерата ми успя да ме срещна и с тях в един запис, в емблематично парче, нали, Кради, кради, което до ден днешен, като си го пея, спирам и казвам благодаря, ако някой чува, ако някой вижда.
Да. Наистина това е много голям проблем, защото ние сме много слаба лирика, но ние сме и слаба душевност. Ние в нашето поколение стана така, че много малко споделяме. Слаба душевност. Да, нямаме душевност така, дето да можеш да изразиш себе си един дълбок разговор, както немците, например. То трябва думи за това, трябва ти... Точно, трябва ти думи, за да можеш да изразиш душевността си. Като тръгнеш и искаш да се изразиш, искаш да я споделиш, а нямаш думите, автоматично почваш да ги търсиш, нали? Да. Което в наше време, има писатели и рапъри, писатели, които и те не знаят кой е Йовко. С 600 думи работят. Да. Чакай сега, върви на Роле Възродени, към светла бъднина върви. И знаех, че ще бъдем възхитени от знанията на 1, 2, 3. Върнах се в 11-ти клас, въпреки че търгувам с бас, а понякога и глас. Но сега се връщам в моя клас и им казвам: деца, учете и пари правете, защото книжката в ръката значи само едно. От тебе ще стане нещо много добро. Дума е обождам. Обождам? Или обождам? Ама той е тарикат. Значи много е важно човек, може да не знае, но да опита да научка, да намери начин. Това е много важно в живота. Той намира начин. Категорично това вече е грешка. Но специално това, тук си за две. Разбира се, това го направих нарочно, за да знаете, че и аз мога да греша. Тарикат, бе! Не през цялото време си изкарва, че само не има проблем, нали? Не, вижте, моя съвет към вас е извън тая дъска. Тоест, той казва, постоянно изтъква това, че нали, се опитвам да изплувам от тези неща. И моя съвет наистина в живота към вас е такъв, дори да попаднете в ситуация, в която от всякъде сте губещия човек, защото живота предлага ситуации, които са много далеч от това, което съзнанието ни може да нали, предложи. И никога не го мислете от нивото на падналия и на човека, който търси съжаление и се отказал. Напротив, във всеки един минус, нали, в случая в който аз допускам тази грешка, аз пък го поглеждам така. Първо стана забавно, второ запознах се с едни страхотни деца, които са тук, за да ми помогнат да го направя. И трето, научих как се пише, в крайна сметка, обождам. Да. Нали, така. Не мислете от страната на падналия. Винаги мислете, че току-що научих нещо ново. Ученикът Янакиев е много готин, признайте. Не знае много. Писахме му четворка. Не е ученик за пример, но е ученик за предупреждение. Предупреждение към всички деца, които тихо пропускат да влязат в час. Това е детско предаване. Направихме този път детско предаване. А на децата никой не казва истината. А истината, деца, е, че срещу вас има заговор. Живеете в епоха, в която никой не ви кара да учите. Някой иска от вас да сте прости и послушни роби, които обичат да пазаруват. Скъпи деца, не участвайте в този заговор. От милиони неуки хора, само един става рапър, запомнете. Другите стават излишни хора. Разберете, на този свят излишни деца няма, но е пълно на този свят с излишни хора. Разликата между едните и другите често са просто едни 12 години прекарани в училище. Точно колкото е едно детство. Оставям ви да учите, пишете на кирилица.